Венци, не ги псувай на майка. Няма да я псувам. Добре. Обещавам пред мама, Фейсбук, папката и всички колеги тук. Свидетели. Уоу, джи. За животните с любов. Всички животни. Всички животни, които са с нас на партията всяка вечер, специално за всички партии животни. Не, Всички наши животни. всички наши животни. От ceta.brat.com, павеци, царски мистриши. Това е нашия човек. Да, това е жълт човек, единственият жълт, истински жълт. Има най-шантовото семейство и жената с най-дългата нагоре коса на света, която е синя. Епизод 7969 Там на Рич му побеля косата. Значи поздрав всички баби с този човек, който вече е дядо. Сали Спектра, бейби! Значи това е най-косматия ни най-добър приятел. Това е Найра, третия братовчет. Моя братовчет, когато се събуда сутрин. С една дума. Аха. Не мога с една дума. И сякаш си единствената. Единствената, която стъпва така като... Това е партньорката на Дейвид Чукачи, жената с най-големи бомби, които като малки вдъхновяваха всички тираджийски плакати. Жената, която цял сериал не пусна буя. Жената, която тича и те се клатят по странен начин. Жената, която Томи Ли Джонс направи известна. Това е един наш много близък приятел. Да, защитник на демокрацията по целия свят. Човека с най-много ракети, който познаваме. Пълен рапър е този според мен. Пълен рапър, излиза пред публика, голяма сцена. Това сигурно е супер известна в момента индийска актриса, която... Мога да имитирам само така. Ние не знаем, човече. Да, но аз знам как играят тия хора в индийските сериали. Те играят е така. Как ти каза това очудване, смисъл? Как да опишеш тази жена изобщо? Не. Една буря побрана в женско тяло. О, кебабчета, кифтета, джикузита, макузита, имам пести марекеки. И главен конкурент на малкото пони в предизборната кампания, но нито един, нито другия. Това е жена на футболист. Има две топки, братле. Това също не познат образ. Това е мис Цици някоя. Доктор Радева ли е това? Как я познах? Специален поздрав за форката от Слатина, който казва: аз вода не пия, защото доктор Радева ми е казал, че те ръждясам. Значи... Не, братле, внимай, най-добрият приятел на Кличко в медийното пространство. Продължаваме напред. Айде. Продължаваме напред. 3, 2, 1.